Щом не ставаш за нищо, турбата на рамо и надолу по Баира. По Баира ще стигнеш до София. Е висока тази сграда. Църквата блести като злато. Невероятно, толкова красота на едно място. И улиците толкова широки и пълни с коли. Тук трябва да е. Бах, мамо, гледай какъв лукс. Какво искаш, хлапе? Добър ден, търся работа. И каква работа търсиш? То тук работят само доносници, за какво друго мога да кандидатствам? Добре, качваш се по стълбите на втория етаж и ще видиш една червена врата. На вратата има табела, на табелата пише генерал. Срещу вратата има пейка, сядаш на пейката и чакаш да те повикат. Благодаря ви, значи. Добре, просто тишай. Ще се справя.